Oh my god! Michael, дайте! Holy shit! Не искаш да знаеш апрекота, чак. Don't hold anything back, ли? Хайде видим. Оу, ты ма бето? А, ти са приемливе. Не знам дали го удрам, да ти кажа честно. Holy fuck! Вай, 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 вай. Кракен ли, къв си ти? Умрях ли? Май умрях аз, да ти кажа честно. What the fuck? Къв си ти, бе, кракен? И къде трябва да го бия сега? Не знам и аз. Под средата очите. Ти тук там, да. Holy shit! Да се отворя Samsung-а. Да се отворя Samsung. Преди 2 дена. Това беше преди 4 дена, сега преди 2 дена. Шет! Имах живот там, ама умря ли го? Не, не. И аз тези спомислих, човек. Някакви огърлици взем. Играя се аз тук с магията, ама ще ми го наврат. Човек нещо изскочи от земята, ох боже, мама идва. Мисля, че след малко трябва да почнем да се виждаме, да ви кажа честно. What the fuck? Може би като всички тези дни минат, може би тогава, не знам. Дали може, има възможност. Може да едва те днес са някакъв синглплеер. Та облач, не искам да вали, не искам човек. А за то дейс, ага. Извинете ли клипа? Не, още го гледам аз. Окей. Okay. Аз се възсъждава. Тя да видим, нищо не сме видели. Тето ги е уминати. Оп, оп! Сега, то с бачка за някакъв гейт. Клиент ли къв е там. Отиваме се запознаваме с уминати, доколко. Възможно и сега му е срещан. Не съм много сигурен, да? А, така... Ней Йорк. Ней Йорк. Говна Йорк. Говна Йорк. Аз вече ми свърши това филма. Но между другото невъзможно, ама айде от мен да мине. Направим пак. Да, да. Аз това знам, че си такъв. Ай, тихо е. Ти си такъв. Ти си на не хардкор, ти си на проба. А, да, със сигурност сега трябва да се видим, хора. Тук имаш един пред мен. А, его е! Его, ачо са Катя! А, ачо са Катя! Чакай, как се псо сваляч, ачо сваляч, ачо... Ууу, чай сега вим, чай се доближава теб. Ф, make friend, send, ignore, invite to group. Готово! Айде! Уп, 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 чакаме, апрай. Може ние, апрай. Няма, няма, няма. Не мога да разбера за кото седи до мен, човек. Всеки път всяка игра да еба. Кой бе? А, никой не. Говоря си. А, краш, краш, чай, чай, чай. Трябва да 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 да. Човек, ти си направо. Направи, какво стана, е?
Няма. Как няма? Няма. Къде е? Къде има? А не, това е че. Трябва да върна към дадената... Не, трябва да спри нас, човек. И на стъпалата съм. Кои стъпала, бе? Де те пусна? Тука ме пусна. Тука на някакви... Ах, не те виждам, да. Не е долу, не е долу. Тука напускай всички чички, ще сега да видим. Задържам алта. Давам горе в ляво меню. Mission Web. Exit Character. Achievement. Mission Journal. Browse. Къде са приятели? Тук други хора даже идват при мене. Се спамват. Даре, ама ти не си в нашия world сега в момента. Как да те добавим сега? Някъде виждаш ли по екрана? Ами, за сега не, някой е до мен. Някакъв пагал човек до мен, what the fuck, как си те? Не, ние сме на едно и също, ма нали знаеш, различни реалми сме. И сега трябва да те инвайтнем, да може да дойдеш в нашия реалм. Help, in-game, support, technical... Латъж. Къде им са приятелите, човек? Да не би да им е браузъра, да им е приятелите. What the fuck? Ужас. Не е това. Ми ще трябва да видим с него по-вън пред явно, не знам. Да. Нещо... GTA. А чакай, в чата да не е нещо. А да пиша в чата, видите ли ми поне? Ачката на our friend. Не. Дай да тогава да продължим да видим. А, даже писах, не ми се показва чата, като пиша чук. Давай, аз сам видях, чакай. Да. Знаеш какво, чакай. Как се пишеш? А, прави 7, нали? Да. Няма да видим на Телми. Я отиди на Телми. Виж на Телми в чата. Задържаш, натискаш алта и най-накрая пише Телми. Я виж... Писаме. Я ми напиши и ти нещо. Invite to... Да. Е, пиша ли става? Invite to group, чакай. Invite to group, make friend. Обаче много странно. Ей, като сама привлича май при вас. Добре, ние сме малко по-напред в улицата. Дайте да разгледам. Там, мой да спам там. То май между другото, всъщност там наистина трябва да има. Warehouse, ела да разкриш. Его, ето го, при отка. Ооо. Женска е. Майко, Костама. Костама. А така. Инспект. Инспект. Чакай сега, ела тук да натакош с Warehouse, че аз без иска го разкрих. Разкрих ще го, нали? Айде, дайте да учим където не е писано да ходим. Тук в ляво хот-дог ли му е скупен днес, наче? Хот-дог, ела да вземем. Айде да се почерпим малко. Махай се от кое! Ай, така част от учителите... А, опен шоп, а, виж да, ма пари иска човек. Ба, че аз ние сме бедни въшки. Ние сме бедни въшки. Да, и аз мислех, че е без пари. О, вътре нещо свети, човек. Бих направил ей това. Ао! Лати, трябва да си изчакаме реда. Ало, това е много грозно, са го направили с фото, като някой са добили направо. Тук вземи, инспектвайте и това нещо. Да. Окей. Хайф мод. Мале. Ти припирам, тя си измити камерата, тъй къде. Бре, тук нещо трябва да направим, ма какво? А, виж нещо. Виж, тук може да инспектнем нещо. Не, слизайте долу, че не ми нещо ми стана, че слизайте долу. Его, видео че тръгва. Видеото тръгва, я да видим. Много трудна игра се е направили, човек. То с как гледаш, кач. Това пътя, карама да мия! Чай малко. What the fuck? Айде бе. You know?
Газна. Да, да, отдавна ли има? Къде ми дефа жужда? О, аз видя. О. Погледни я правилата. She's not one of them. She's in my D&D group. Roleplaying is the only avenue to resist control. We do nothing, nothing. Това си е своето мнение. Да! Ой, на маста се качава, ей! Ей, кой е трудно се резервя, бе? Тихо е лут, не мога човек ока. Съм се включил субстрит, само прекаш. Да, и сега след малко. При мен свърши. Ка да следваме жълтата линия, човек. Хайде само да се включа това. Защото Тачо направо ни издържа, човек. А, его камера. А, виж, показва камерата нещо. Да, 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 да. Може да ги щупи мене, да излезе. Мога да сърчвам, а не. А, да, краш към камерата съкни. Той ли? Чакай, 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 защото... Абе, да бе. Ето готово, включи ги. Така, къде са тия камери са? Аха. Ето комплит. Find evidence. Да, да, че го наблюдават, че го наблюдават. Я ви им става, моля да говорим. Пени, не иска да говоря с нас, мръсница. Ето си гледа фейсбука там, човек. Даже... Каза, че да, съм... Че... Каза, че съм на такова ли телефона. Видяхте ли някакъв телефон тук, или? Добре, айде може би е това. А, вижте по вънка на изкарва, айде айде да учим. А, камерите, ето, виж, добре. Явно трябва да по камерите ще разберем. Да, то бе камера. Е, вижте така, тя нататък. Че е, защото аз не мога. Трябва да ги развалим, не знам. А, мой тичаш, добре. Как? Мой тичаш. Хъх, хъх, българското хъх. А, като се прибереш това. При мен най- беше прибрана, ма пак ма вървиш. Мисля, виж, долу как ти цветеш жълта, значи тичаш. И като го натъкаш и го вървиш. Тичаш, ама по-бавно пак. Бах, спрем теорите. Хуй, видя ли някой камера? А, тук не мисля. Тук има нещо, вижте, има нещо. Legend. Тук, тук на мен вътре не мисля влиза, много е тясно. Айде. А, дай, че да го видим. Уей, то слиза. Ай, той ще напаза. А, да, той се пазае. Кой заби му, чово? Не видим. То има някаква ръка пръчок, има... Тука горе са качечи. Елате видите на кой това апартамент, елате видите апартамент. Графите, вижте иллюминати, чове. Зех, зех, зех горе нещо за иллюминати качет са нагоре, с цестите такова. Виж, виж, виж. А, я? О май гад, да. Качи са догоре, нали? Добре, я да аз да го взема това. Графите. Tier complete. Окей, сигурно сме надолу, предполагам. Тук да, трябва да оглеждаме. Аз що си мисля, че е и това тук, а? Ява, не е ли? Това, това не му ли е големия апартамент? Фига е. Канал. Оглеждай се, оглеждай се. Не ти ще нападне. Аз съм ветанка, само пазете. Аз съм с пистолети в принцип на мен пише сървабилити, аз не знам. Нямам и хилър, което е лошо, ама. Оп, ръчичка. А, значи, виждаш, надясно. Ръката се учи надясно. Поне според мен, но, но, дайте да видим какво има наляво. Дайте да видим какво има наляво. Всъщност нищо. За всеки случай, човек, за всеки случай. Експириенс. Уния работи, дед ги вземи жълтите. Уния жълтите работи, дед ги вземи, не дадат експириенс. Е, това ме е колата, човек. Ууу! Да му откраднем ли? Опа, оп, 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 оп. Оп, оп, да, и аз видях. Миш 200 експеринс ли, колко даря? Фок, Орби, фокът, нещо такова пишеш, брат.
Те с рати после мой ги разгледаме от хаша, мисля, че... О! Тук, тук ще има нещо. Край. Бой! Бой! Хоули. Айде! Бой, бой, бой! Чакай, чакай. Комбидир, ма. Кланаха, ма. Ой, няма, е. Не знам, че казах, бе, днес. Оля, ле, това са някакви маски, че. Искам и аз такава маска. Гасенка. Е, е, да не ма репът, бе. Май, ами те. Оля, ама. Тайде. Мале. Injectation beer. Don't. Viagra, брат. Човек, не ти ли е интересно, играя, аз игра заради, изцяло заради историята, човек. Знам, на мен нищо не ми излезе. Заклинах през тия работи. Няма, не мен ще бит, где ти? Psychic driving, invasive procedures, auto suggestion. Тука май още не продължава тренинга, не да знаете. Може би, може би. А тя какво, на боли ще ме бият? Някакъв дойде, че е. Люцифер. И Буда. Буде, глупака му да е. Виждаме има някакъв мултимедия така. Ами не мога да бе, защото гледаме клипче с... При мен ти не имате тя като дверя на времето бъгла. Кое? Ти не имате тя като бъгла някакъв път. Не, при мен за сега няма. Моя май почна да се възбужда вече. Ето тук е един хетчот. О май гад. Нещо се случва май.